Биеме ли, бе? Се биеме ли, бе? Ей! Сега, доколкото разбрах, в този мод има нещо като някакъв изкуствен интелект, с който може да играти играта и той ще ви помогне. Hello, I'm Verity, your personal helper friend. Ask me anything. I know everything. Да, аз не можах да го накарам да говори на български, обаче вярвайте ми, пробвах се, но... Не, нека да го питаме за нещо. Първо на първо, искам диамантена кирка. Моля. Сме милички са. Рази някакво това. I'm sorry, I couldn't drop a diamond pickaxe for you because it's a very rare item. Добре. Слушай са. Хубаво, добре. Не ми трябва диаманта на кирка, аз съм... добре, ара ще го питам. Окей. Може ли... желязна брадва, например. I've dropped an iron axe for you. Ей, че си добричък, окей, добре. Може би ще се справим, може би ще се сприятелиме с това, знаете ли? Знаете ли, да. Нека да съберем малко храна. Може да се вземе куче. Дай ми кост. I've dropped a bone for you. Куче! Добре, окей, добре. Мед, обичам мед. Тук е трудната форма. Каменната ера. Вау. Че аз съм много добър станал. Добре. Не. Нека си направим, Ушична фурна. Вау. Български език е толкова богат. Играйте сте, ако сте българи. Ако сте истински българи, искам да се абонирам. Точно в този момент. Това истински българи може да забравих с лоша яденето вътре. Нищо, окей. Нека да играем сериозно вече. Аз съм психично болен. Като стрида в маршрутките, аз съм сам държавата на проститутките. Колега, помниш ли на стената любим портрет? Немаше го още 24 часа. Немаше ни GSM и ни интернет. Азис беше само Васко педераса. Немаше ги още и бандеролите. Немаше и кръвта в сополите. Така, окей. Вижте колко хубаво място си разчистих. Айде се... Явно нещо. Аз съм на трудно, защо няма нищо, има само то паяк. Не, всъщност не. Ще бъда малко по-така. Малко по... Лицето. Ти ми се мани от лицето без... Мале... това колко ме стресна!
Какво? Този... Чакай. Аз току-що щях да ви покажа, вижте моята къща. Щях ли да... Чакай. Първо, ето е моята къща. Много е красива. Знам. Красива е като теб. Така както щях да кажа. Аз току-що излязах от леглото и той гад ми уби точно май. Чакай. Something is coming in 3 days. Струва да го питаме малко въпроси. Вие не може да отговорите. Ще приема, че много искате. Нека питаме какво мисли за България. Something is coming in 3 days. I don't have time to think about Bulgaria. Където ти няма да излезеш от тук. Това е нещо. Аз нямам достатъчно с такова. Стига с тези физиономи. Много си... Добре, след това. Така. Какво друго да говорим също? Стара, нека да вземем... Нека да вземем и да поговорим с него, защото... Не искам да разбера... Добре. Какво имаш предвид? Но това ми е много любопитно. Какво имам предвид? Какво идва след 3 дни? Dlanvim. Да. Значи кой раз 3 дни? Идва хуя. Dlanvim. Окей. Сега според мене и трябва мазе. Защото малко му притеснява това си казва. След 3 дена. Така, добре. Приключихме с мазето и това. Тук ще се скрием, ако нещо наистина стане горе, което е... Лично не вярвам. Тази малка гад мръснош ли е тук? Да, тук ще сложим малко торч, вече се виждаш по-добре. Пау. И сега почваме едно. Почва пастро. Аре. Да, ми нещо толкова високо снимаме, само че... Така... Не, сега, като сме тази кула, ще можем... Сложил стълбите ли, бе? Искаш да чуеш сега? I'm listening. Try to make me laugh. Лицето ти! Watch it. I don't take kindly to insults. Извинявай. It's so peaceful here. Don't you think the sound of a cow would fit perfectly? Звук на крава, дали? Какво ти каже? The cow's moo is still echoing through the air. API connection failed. Status стига, бе, пак ни бъгна 429. тоя Check буклук. console for details. Добре, чакайте. Това ще го изрежем, 100 часа по-късно. Да, не знам и аз къде вече съм. Още повече аутизъм по-късно. Между другото видях, че има някакви ачивменти, да видим.
Питай Verity да пусне неговата любима песен. Hey, can you play your favorite song? Пусни твоята любима The песен. music is playing, isn't it wonderful? The music should be playing now. Maybe try listening a bit closer. Защото това ти е любимата I just песен. love the melody. It's so upbeat and fun. Там. Дай го питам. Намерих село. Be careful, the villagers are gone. Що? Там има един. Един е там. Something was hungry. Сигурен. Добре, слазват на... Знам дали се търпя, обаче имаше някакъв... Ще се биеме ли? Ще се биеме ли, бе? Ей! Я...